Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим комплект машини 2 в 1, дрелка, агушлайф, гайковер с две батерии 48 волта литиево-ионни на Hilda. В комплекта е включено зарядно, инструменти, ръкохватки, всичко нужно за работа на двете машини. Има осветление, също така има индикация за ниво на батериите, няма да го стави. Може да се маха тази глава и да става гайковерт. Агушлайфът също е много лек и удобен за работа. Мощен. Ако имате някакви въпроси, може да се обърнете към нашите телефони в YouTube канала ни. Благодарим ви.